Я си еби майката му, престъпницо! Престъпницо! Ще убиваш ти животни, а? Добре, ей сега ще видя. Ей сега ще видя какво ще те направят. Много добре знам, че ти ги пускаш отзад, нещастник. Добре, хубаво. Нещастник долу. Отзад ги пускаш, предизвикаш кучета. Престъпница! Престъпница! Ти виждаш котката и пускаш животното нарочно да го убият, ма! Говориш, бе. Престъпница! Циганко! Това, че ти ги пускаш, какво е направил с оградата, бе? Погледни, бе. Престъпница! Погледни, бе. Ще ти размачкам физиономията и сачи. Циганко нещастна престъпница! Ей, Ей, изрод! Престъпник! само смей да ми пуснеш котка в борешите. Само смей да убиеш още една котка! Престъпница нещастна! И после ме Нарочно пускаш... Пусти Нарочно пускаш кучетата, ма престъпница! Как се отзад в двора са котките, бе, нещастник? Престъпница! Нарочно пускаш кучето, защото виждаш котката във двора, да! Нарочно го пускам. Точно така! Кой пуска котки, нещастник? Сега ще ти Нещастница, престъпница! За трети път ти се случва! Престъпница нещастна! Защо ми пускаш котките, бе? Защо ми пускаш котките? Ей, буклук, циганко! Бе, предизвикаш кучето да разбира. Циганко нещастна, престъпница! Айде в циганската махала, там ще си ги правиш тия работи, ва! Ще ти изядат тебе, да знаеш. Ева, влезли от двора да ти Нещастница! Това тук всичко е незаконно, което сте го направили, ма! изчупи оградата да ти изяд. Това заграждение е незаконно! И ми вика, какво ли не? Да, бе, Марш е разбил оградата, бе, човек, за да излезне. Черна котка. Как се отзад са котките, мамицата ти мръсна? Ти си виновна, ме, мамицата ти циганска тъпама! Питам. Ти си виновна, ма, мамицата ти циганска! Ти ги пуска. Ще те смачкам, как? Ще те смачкам, циганко! Ей, циганко проста! Буклук! Буклук! Престъпница! Ще ти разгона фамилията. Престъпница! Сега ще видиш. Престъпник! Престъпница! Още един път видя ли те да ми пуснеш котка отзад? Така ще говориш на мъжа си, ма, нещастница! Така ще говориш на мъжа си, ма, престъпница! Цялата порта човек е разказал играта на оградата. Това си е ваш проблем! Вие сте виновни! Абе, аз се прибирай, бе. Прибирай се, бе. Ти ли ще ми кажеш, бе, буклук? Гледай как седи и ме снима смешника, смешниците от забръзване. Седи и ме снима. Какво снимаш, бе? Какво снимаш? Да не взема телефона, а ти вият само да си ми снимал нещо друго, ще те смачкам. Ще ми влиза той в личното пространство. Аз ли ти влиза в личното пространство, е простотия циганска? Продължава още. Без образование.